за някакъв Magic Mix чук отдолу, някой да го екстрадирам. Хей! Добре дошли обратно в поредният епизод на Egg Wars Майка! Днес като видео е с Никча, както може би сте забелязали или не сте забелязали. Оп, ударих си микрофона в товато, в заглавието. И разбира се, ако желаете да виждате още Egg Wars. Между другото, този път реших да пусна една камера. Кажете в коментарите дали бих кефи повече да има камера или да няма камера. И разбира се, на път за там, за коментарите, минете през лайк бутона и subscribe бутона и ги ударете с чело, мръсно ги ударете. И приятно ви гледане! А да, също така, промокод HVN в ardes.bg, ozon.bg, денонощния магазин до вас.bg, където може навсякъде пишете промокод HVN. Линкове има долу в описанието. Така, Винкел, господин Винкел, то що се фърли? Тие как се бият толкова бързо? О, някакъв ни би! Ау, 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 аз се жертвам, чакай. Давай, бъди влик. Имаш ли? Не. Сега ще го изфърля. Отече. А ти! А, умири. А то с ръка ли мога го щупи, бе? Е, това е несериозно. Дай пойме първо при зелените да ги приключваме. Кирка имаш ли? Да. Айде. Е, вся. Ще ни труши под краката, мръсник. Не ще трушиш, бе. Падна от злоба! Дай да ги пофарми сега на легло. Е, е, през терасата. Я чупи това, а ти чупи го. Аз го чупи. Айде, господин Грин Карен, време е да приключваш курса. Качи ни ръшвате така, ай гъга. Ръшвате. 24 се определят. Я, то как има толкова много неща, виж го. Той е някакъв професионалист, майка. Ще се бива с това? Той... Айде, айде, лека нож. Те още имат. Аре бе! Къде ти еш бе, Red Color? Къде? Късно ли бе за китка? Айде, туризма, няма туризма. Ах! Упаряме ме на бъде. Да не гледам. Имаш злата ябълка? Знам, ама нямам живот. Ти си! Отече. Чай ще го изпърля с ръката. Е, това ма дойдох. Това е несериозно. Е, това е несериозно, чай сега ще го изпърля. А то, що не пада бе? Ти що го биеш с ръка? Може да го изстрелям по-далече. Та е несъдъчето. Подпуках някакъв сив, не знам какъв е. Ела тука е! Ще ме яде той. Ябълки ли ще ядеш бе? Ябълки ли ще ядеш ти, а? Друг? Кой? Кой? Така, я? Точно така. А, така. Идва, с лък е даже. Господин лък, е, сега ще опъна. Прибирай този лък, че съм... Не издържам. Аре, ела бе, Мишо. Ела тук. Къде ще бягаш ти бе? А, туризмо? Кой? Е, браво. Мишо Турчо. Изрът неща. Тук ще има я игра. Кое това розово дет нашето нещо? Ние сме пинк в Юникорн. Ти директно влизаш в атака ли? А, не бе. Отивам да видя този господин Грин Калер, какво прави тука. Аз ще сложа обсиди, не влизам в атака. Ко стана? А, един я идва към нашата база. Долу един зелен. Къде си бе, Митио? Вече нямам такова, нямам меч. Отвори му главнята, нямам храна, не мога да ям дори. Айде. Айде. Топа ще игра интелигентно. Капа 1260. Много хубави бутъшки имаш, господин! Ще си взема някакъв Magic Mix чук отдолу, някой да го екстрадирам. Бих ги от злоба. Яйцето къде е, бе? Отгоре, не отгоре. Колко е пък да имаш? Как ма затвориха тея? От тайки. Също ма да умираш на спокойствие. Тук комшиите може да дойш при нас, ако искаш, защото е забавно, фарме ги на легло. Те не могат да мърна горките. Е, първо банах и яйцето. Айде, ти ги приключи този да дойде, няма да има смисъл. Даже купих обсидия. А някакъв син дойде. Какъв е той? Тук е. А, чай, това не си ти, бе? Не съм аз съм в друга база. Ало?
Ало, чакай! Пръснах го по дуго по пътя до яйцето. Той беше целеустремен нагоре, аз такъв легичко хатух. Така зелените ни инвазираха. Ще се готи. Чек сега хода сложа обстина, само да съм по-спокоен. Къде идваш без сладдор? Айде в лобито. Цак, цак. Цък, цък. Ти имам към средата. Ти ли си зад мене? О, не си ти зад мене. Кой си ти, бе, Оринч? Усрах се. Усрах се. Мириш ли? Не, купих един... Единия бок гумисплейснах. С голд взеха Айрен, иска да кажа, но... А, двама зелени ма бият. Идо, къде си? А, те зелени, те са мекички. Те са добавя мекички. Ето да тук, полченците на шипка се получи. Изхвърли ли ги? Ах, как ми наках легатно? Ай, гъга. Фарна ли го, майка? Какво ми сваш тоя Ленстон тук? Аре, ти е фен да приключи твоят живот. Та, той тръгна ръчна, милички. Мамо. Що ми да ги бия, бе? Говедо! Бивате ли си там с другия? Почти. Вече да не ме изфърли. Аз им влязох отгоре през терасата. О, те са... Сладури! С ледар брони. Ох. Обсидиан. Обсидиан ли имат? Имат скамаза, да. Гърмът са стигнати до мене! Господин Стив! Айде! Лека наш, господин Стив. Той се самоуби. Така, купих си диамантен хатуш и идвам сега отгоре. И как да бягат и се молят за живот. Някаква паника. Къде ще бягаш, бе? Господин Стив. Тук се поправя ли даже? Махви се, бе. Ай, гъга. Господин така. Стив, на къде, бе, господин Стив? Така, е тук ще им остава да ме виждат през стъклото как им чупа яйцето. Не мога да го перам, ба, наре. Пикам, Стивен, пикам. Товички. Само ги убиеш, ще е завинаги. Добре, преключих ги. На мястото ги преключих. Остава още един пърпо от тапамар и това е. Къде са? А, е там един, вижда да се разхожда. Да, бе, дай направо към острова и да не чупим яйцето. Айде. Само нямай да ни извай някакъв лък, че ще е страшно. Той ти е към сега. Проле го бутна. Е, връща се. Връща се, бе, късто ли бе за китка. Тръгни да се връща, айде. А, той даже не е обсиден. Ай, кака. Сега ще подъй единия, ти мога подъж другия. Аз му опънах лък и отказа се връща. Ай, ми сега. Кога ще правиш, мама? Как е положението там горе? Той има диамантена кирка. Въоръжил се до зъби. Или сториш на там, в момента ли той? Аз. Той горе вече е чупи яйцето. Кажи, господин, какво ядеш тази пържова, бе? Време е да посрещне създателя. Омае ва му синде иру. НАНИ?! Бутна го с лъка! С ляво копче! Ай, гъга! Трепа ли? Да, срак, много мизерно го бих. Това беше тактическа атака. А, не, нищо друго. Ти падна ли? Бутна му. Но това беше тактическа атака. За да, нали, за да може... Запудна на противника. Да, запудна на противника, точно така, да. Да, така. Ако видеото ви е харесало, то ви е харесало, защото нямате друг избор. Линковете за Никича и subscribe копчето са долу. Лайк, subscribe, атака. Ще ни троши под краката, мръсник. Не ще трошиш, бе. Падна от злоба!